И здравейте, YouTube, аз съм Веско. Да, днес снимаме на Happy Wheels. Е така нещо ми се доигра Happy Wheels, не знам. И да, това е втория клип. Очаквайте следващия клип да е на Гарио. Да. И къде видим първото ниво. Bottle Run Impossible. Някакъв Bottle Run ще това. Дай да го пробваме. Едно, ревю, хифън. Назадна. Така, справяме се, детето не ми трябва, добре, good, про, аз съм про. Бахти лесния, Bottle Run. Exit. The ball. Значи, трябва да дойде ето тук. Ключ. Клик here. Да, значи. Да. Значи трябва и така да го спамите. Сега мисля, че трябва да мина през ето това. Това ще е трудно. Така че дойдем от така от начало. Защото съм про. Дай. Още малко. Да, това... не трябва от тук да дойда. Да. Не трябва да цъкам, значи. Супер. Сори, ако дразни мишката, ама такова е нивото. Трябва да взема този печашки ключ. Get the ball here. Да, трябва да кача горе топката. Това е готова, Виктори. Една минутка. Трябва да убивам някакви... Sword Troll ми е бил. Добре, това ще трябва да фърлям мечове. Мисля, че майта и беше... Да. Не, така. Бахти, права къс. Кстати, че май трябва да оцеля у нас. Съжалявам, хора, трябва да спра за малко клипа. Базих се да ме пита дали уча. Аре. ОМГ! Заседнах ножката. Добре, ще резна ли. Това е горе-долу. Може би. Заедно с бутилката. Дабл кил. Поемай. ОМГ, дори не го фанах. Чай. Поемай. Дай. Значи така. Не, това е просто уникално ниво. Exit. Байк, нещо си. Колело. Дай го пънем назадна. Много добър. Дай едно сато да направим. Малко назадна така. Опа, ще паднем. Дай, усили. Не, майко! Жив съм! Не ми трябват ръце. Само крака ми трябва за колело. Дай! Скачи го. Продължаваме напред. Бахти байк, нещо си. Не, моля те, не! Добре, сега тук ще посъкна. Така, дали ще успеем? Не ми трябва втори крак. Назадна. Дай тук финича! Не, фак, какво стана? Какво се случи? Не! Тези замръзват. Бахти тролското. Че, ще минем. Че. Не ми трябва два крака.
Един ми е нужен. Дай! Дай. Да. Човек бащи тролското ниво. Sword Troll. Не да ме беше пуснал в някой. Да, трябваше направо всички тия ги пусна. Не, това... Бого. О, бого. Нуп. Нуп съм. Опа. Чай. Бум. Бум. Не! Защо се върнах? Никой не знае, само аз. Какво направих? Бум! Не, моля те, не се връща. Така. Бум. Батър. Минавам го. Не сега го мина. Чай само малко назад да се дам. И така. Сега бам! Какво ви казах? Добър съм. Не. Джастин Бибър. В игра. Тук трябва по-лекичко. Добре. Да сте ме предупредили, бе. Така. Нуп. Не. Ти нататък стават такива. Фак. Батър. Ти по-тясничко не успя ли да го направиш обаче? Аз трябва да съм някакъв бахти и гъвкави. Но нямаше го минат на него. Газ! Но съм някой йогаджия. И така. И сега го скачам. Не. Това просто не е възможно. Газ! Добре. С малко мъчение успяхме да го минем. Найс. Не знам. Не. Моля да не се връща. Това ще да бъде просто... защото съм готин ще мина тук. Така малко като пичага. Само че мишката ми пречи. Дай, близо съм! Сега това ако не мога. И... Yes! Малко секунди. И... Да, хора, мисля това да е за клипа. Ако ви е харесало, дайте лайк. Споделите, абонирайте се. И до скоро.